Здравей! Аз съм Зая Мая и книжките чета. Аз най-обичам на света. А аз съм Лисичко, знае всичко. Гатанки аз нареждам като песни, а лъхич не си мисля, че ще са лесни. Хей, не ме забравяйте! Аз съм Френчи. Обичам да правя шегички и за това съм любимец на всички. Бързо заставай пред екрана, защото приказката вече се захвана. Книжката, която избрахме за днес, се казва Елеонора не си дава нещата. Автор Джули Гасман и илюстрации Джесика Майкъл. Елеонора е много сладко момиченце наистина. Но Елеонора има проблем. Голям проблем. Елеонора не обича да споделя играчки с другите. Затова Елеонора си състави списък с правила, с които да направи споделянето по-лесно. Правило номер 1. Винаги споделяй нещата, които не харесваш. Правило номер 2. Винаги споделяй нещата, които са на другите деца. И правило номер 3. Винаги споделяй с друг, когато това ще направи нещата забавни. За теб. Ама че е хитруша. Когато Елеонора получи голямо пликче с бомбони, тя ги раздели на купчинки по цветове, даде черните бомбони на другите деца и изяде останалите. Ама защо? Защото черните са много гадни. Елеонора не обичаше да си дава куклите на друг, но винаги играеше с дрежките на чуждите кукли. Това не е много мило. Просто много обичам да споделям твоите играчки. Елеонора никога не си даваше купчетата, освен ако наистина не се нуждаеше от някой, с който да си поиграе. Виждаш ли? Не се ли забавляваш? В училище Елеонора се опитваше да спазва правилата на класа. Тя нямаше нищо против да споделя някои от нещата за хапване, които мама й беше сложила. Можеш да изядеш гроздето ми. Аз всъщност изобщо не обичам здравословни неща. Накратко, тя споделя всичко, което не й харесва. Тя нямаше нищо против и да споделя боичките в часа по рисуване. Все пак беше по-забавно да рисува с някой друг. Но Елеонора мразеше да споделя дрехите за преобличане и игра, които имаха в класната стая. Ако обичаш, не пипай тази блестяща рокля. Ами аз всъщност си играех с тази каубойска шапка. Извинявай, но това на метал ми трябва. Елеонора знаеше, че трябва да споделя дрехите с другите деца. Но според правилата, които сама си написа, всъщност не трябваше да го прави. И така, всеки ден Елеонора вземаше всички дрехи и не даваше нищичко на другите. Другите деца никак не бяха доволни от това. Съвсем скоро те спряха да играят с дрехите и с Елеонора. Един ден госпожа Елена научи децата на нова игра. Докато Елеонора беше навлякла всички дрехи върху себе си, децата се смееха, подскачаха и танцуваха наоколо. Елеонора събра дрехите си и се запъти към играта. Може ли да играя на новата игра с вас? Мога ли да играя на новата игра? Този път всички я чуха, но никой не й обърна внимание. Не е честно. Вие трябва да пускате всеки да играе с вас. Ха! Кой го казва? Ние не искаме да играем с някой, който не споделя. Това не е много мило. Не е мило да не ни даваш да си играем с дрехите. Елеонора се замисли дълбоко. След това смъкна каубойската шапка от главата си. Махна и на металото си. Накрая свали принцеската рокля и короната. Децата я приеха и започнаха да играят заедно. След часовете госпожа Елена прошепна на Елеонора. Винаги е добре да споделяш с другите, дори когато не ти се иска. От сега нататък винаги ще се опитвам да споделям, дори когато не ми се иска. Госпожо, има нещо, което искам да ви дам още сега. Какво е то?
Слушай внимателно и размишлявай старателно. Бяла, бяла лехица, с черна, черна пшеница, женем я с очите, мелим я с главите, и с погача богата храним си душата. Що е то? Ако отговора знаете, коментирайте без да се ваете. И не забравяй да харесаш, да се запишеш и да споделиш.